Здравейте, за интервюто за работа съм. Да, заповядайте, прегледахме CV-то ви. Какво ви мотивира да кандидатствате за тази позиция? Знам, че сте голяма корпорация, аз търся развитие, така че това ми е главната цел, затова и кандидатствам при вас. Разбира се, ние предлагаме конкурентна и сигурна среда. Сигурна? В смисъл, че утре няма да ме съкратите без предупреждение, така ли? Не, можем да ви изгоним по всяко едно време. Какво заплащане предлагате? Стартирате на 1800 лева, но имате много бенефити. Бенефити? Какви са тия бенефити? Да, някои от тях са ваучери за храна, безплатна вода в офиса и вафли. Вафли, значи. Вафли. Здравейте, за интервюто съм. Изпратих ви CV-то ми, работил съм. Мани ги тия CV-та, кажи ми сега, работи ли са? Да, разбира се, искам да се развивам, имам опит. Опитът ти първа предстои да ми го показваш. Започваш от днеска, заплатата ти 3000 лева и ако се справиш добре, ще е на двойно. Да, това е много добре. Работното ви време е от 9 до 5 ли е? Това да не ти е почта, момче. Няма работно време. Искам резултати, работиш когато искаш. На тия 400 лева си купиш нещо да обличеш, ще им приличаш на някакъв кошар. Добре, да, няма проблем, да. Айде, успех.